Аз съм Тонка Чулушева и вече 40 години съм учителка. Това е моето призвание, защото обичам децата и професията си. Познавам Иван като ученик и следя неговото развитие от дете. Той обича работата си и гони винаги високи цели. Наложи се като един от най-добрите работодатели в града. Убедена съм, че неговия опит и практика ще му помогнат в управлението на Несебър. Хоризонт за Несебър. Иван Дашев. Номер 5 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.